Следващия. 287 са потребителите в град Хасково, които имат право да получат топъл обяд. Това става в три пункта. В читалището в квартал Болярово, в бившата капалня в квартал Република и в стола на училище Паисий Хилендарски. Днес, точно в 12 часа там, се бе образувала опашка от чакащи. Менюто всеки ден е супа, основно ястие и хляб, като веднъж в седмицата има и десерт. Днес обяда се състоеше от леща и пиле с ориз. Дали някой има право на помощта, се проверяваше в специални списъци. Повечето от потребителите са получавали топъл обяд и предишни години и казват, че са много доволни. Да, голяма помощ е. Защо? Еми, защото получавам пенсия, пък тя е много ниска и... В помощ, разбира се, аз съм сама. На 84 години съм вече. Бавно се движа. Не мога да готвя. Това ми е в голяма помощ. 1313 са хората, които живеят в селата в община Хасково и също ще получават топъл обяд. Това ще става в кметствата на населените места. От местна администрация са организирали и доставки по домовете. Ако има хора, които нямат възможност, са трудно подвижни, социални асистенти сме организирали, които да могат да им доставят храната у дома. Това са хора, които са трудно подвижни, карантинирани, нямат възможност по една или друга причина да излизат от вкъщи или инвалиди. В този случай ние организираме доставянето на топли обяд. През днешния ден 18 души са заявили, че имат нужда от доставка у дома. Раздаването на топъл обяд ще продължи до 27 април.